Хора, в днешното видео ще го направя под малко по-различен формат. Ще направя един ден, един работен ден с мене на къщата. Ще ви покажа какво се случи, без толкова едит, без толкова преходи, просто автентично, за да можете максимално много да се свържете с това, което изживявам, като мисли, като преживявания и като работа. Така че да започваме, а в края на видеото ще можете да се насладите и на този вече прекрасен залез и тази красива гледка, която виждам тук. Така че време е за действие. Здравейте и добре дошли в поредният епизод от имението на Доктор Ви, епизод номер 4. В този епизод ще видим какво сме свършили до този момент и ни остана още няколко стени, които трябва да ги подготвим за мазилка. Така че нека да започваме. Намираме се на първия етаж. Това, което днес предстои, е изцяло ето тази стена, която виждате тук, да бъде почистена. Това е последната стена на първия етаж, която остана да почистим и да подготвим за мазилка, както и ето този трегер отгоре. Той всички тия трегери отгоре, ето тук и цялата ето тази стена. Имаше преди, не знам дали спомните, майсторите бяха сложили подпорите, с които подпирахме целия етаж. Така че общо това ще бъде едно от нещата, които ще свършим днеска, да знам, че със сигурност, както виждате, целият етаж вече е изцяло почистен от към мазилки. Другото готино нещо, което се случва, е успяхме да зазидаме изцяло входа към спалнята. Ето тук, ето тук имаше един голям, то се вижда къде точно минава зида, имаше един голям отвор, като идеята е, че точно тук сега зазидахме отвора, за да може целият хол, както да си е така затворен, да има достъп към кухнята и към трапезарията, но спалнята да е отделно. Как бихме влезнали в спалнята, минаваме от тук и ето тук вече спалнята си се е заформила. Тоест тук ще ни бъде изцяло гардеробната, където се намираме, пък оттатъка ще бъде спалнята и тези неща ще ги махнем, разбира се. Но ето и от тук как изглеждат нещата. Може да видите много добре. Много добре се получи, много добре се зазида това нещо. Мазилката е изключително стабилна и здрава и вътре са вградени и металните колони. Екстра се получи, много съм доволен, честно казано, от добре свършената работа на майсторите. Така че следващата стъпка тук е почти изцяло готово вече за нанасяне на електро и ВИК. Да видим в кой момент ще започнем и да махаме мазилката от баните. На този етаж има две бани, общо 4 помещения са, но аз искам едната врата да я зазидам. Представете си, ето примерно тази там, може би по-скоро. Ето тази да се зазида, от тук да се влиза и вътрешната стена, която ето тук се вижда, да я разбия. Тоест е тази стена да бъде разбита така, че да имам една доста прилична баня с прозорец, най-якото нещо, нали? С прозорец баня, без комин, защото тук има и комин, ето тук се вижда. Не знам защо и как са слагали ето тук комин в банята, човек. Нямам никаква представа, но както виждате, комина е насипан с цимент по някаква причина и предполагам, че може това да е комина отдолу от надето, който тръгва. И просто тук да продължа напред. Да. Така че това може би ще е също някаква възможност за работа. Сега ще ви покажа и долу каква работа свършим. Ето вече виждате от предишния епизод изцяло тази стена. Тази стена тук, ето ако се качим леко насам, тези стени вече са изцяло почистени и нагоре и са абсолютно готови за мазилка, което е супер. Тъй като къщата е много голяма и това, което ме притеснява е, че има много еднотипна работа, хора. В смисъл много работа, която е еднотипна и понякога може да ти стане скучно, обаче аз искам да ви покажа наистина процеса такъв какъвто е. Понякога ще се налага да правите едно и също нещо 30 пъти. И може да има примерно 5 епизода, в които се случва едно и също нещо, но това е част от процеса. Не винаги нещата се случват супер разнообразно в живота, но даже напротив. Повечето пъти хората успяват тогава, когато са се научили да се справят с досадните неща. Нещата, които не са толкова интересни, нещата, които не са толкова забавни, а напротив са нужни, за да се стигне до крайния резултат. След седмици бачкане сме почти готови с мазилката. Ето и насам. Супер! изчистена мазилка и разбира се на първия етаж също
е изчистена мазилката. Тук също е изцяло изчистена мазилката. Ето тук малко ни остава, ето това да го почистим и тук около входа, но то е съвсем малко. Абсолютно същия казус с баните. Готиното нещо е, че ето тук направих отвора малко по-голям вече. Виждате, отвора е малко по-голям и вече спокойно човек може да се мине. Трябва да се направи още по-голям по принцип, но другото нещо, което успяхме да свършим като работа е и тия стени тук са изчистени. Виждате, изцяло обрушени, тук имаше боклуци, почистихме, изметохме, направихме всичко чудесно, така че това, което остава е ето тази стена цялата, да я почистим. И между другото, ето тук се отвори един прозорец. Този прозорец беше зазидан догоре с тухли, като това си е стъкло. Отзидах го, за да може да се вижда, че тук наистина има прозорец. И ето тук в тази тъмната част на мейнскейва, ето тази мазилка, гледай пак да зария сърца. Ето тази мазилка, дами и господа, трябва да падне и тук даже ще го направим може би и това в днешния ден, за да ви покажа каква ми е идеята за това помещение. Оказва се, че цялата тази стена тук е с камъни. И си представям идеята тук да изчиста мазилката и да се видят истинските камъни и да остане така. С камък, истински гранит отзад. Така че това ще е също нещо, което ще свършим. Тук има също малко за доизчистване, както виждате. Така че още малко ни остана и вече започваме с електрото и ВИК-то. До този етап ми отне може би 4 или 5 съботи и недели бачкане, за да мога да почистя мазилката от всички стени. Бачкане, като казвам, по 6-7 часа, къртане, изнасяне, къртане. Така че общо взето това е. Насам имаме тази стена да оправим още малко и тук ни чака същата история да се почисти тази стена. Let's get to work! Когато всичко върви на зле, намери начин да го направиш още по-зле. За да може това, което изживяваш в момента като зле, да не ти е зле. For more financial advice, please follow me. Оле! Значи, тия неща трябва да ги преместим. Бате... Ще си драйфам. То тук е смръдта, бе, брат! Някаква жестока смрад се отприщи. Майко мила. Ужас. Те си взели количките, май. Имаме проблем. Нямаме количка. Не мога да намеря количка. Нямаме и втори картач. Гледай каква красота тук. Тук са си само камъни. Това е цимент тук. Бейсика ли дава? Така че трябва да отидем да купим една количка, може би, за да може те да не са си взели на платите. Тук има една лопата. Има ли количка някъде тук или не? Има бе. Добра новина, дами и господа. Намерихме количката. С хубави инструменти всеки може, така казва Войчо. С хубави инструменти всеки може. Но как е без? Взимаме картачи и почваме. Това е slow motion, така ли? Отиваме да вземем още един картач. Трябва някой ми подари някакви инструменти. Не мога да си купуваме инструменти, да създавам какво ще държавам. Лили! Отиваме да вземем инструмент. Отваряме шибидаха, защото си шибидал. Шибидал си е, майката си е шибидал. Тази кола не е моя, тази кола не е мой приятел, той е полицай, така че не може да става въпрос за никакво недоразумение.
отиваме да купиме и един картач и една косачка, защото време е някой да се погрижи за имот. Иначе докато пътуваме, какво мога да ви разкажа? Как въобще се стигна до това да си купя тая къща? Миналата година се разхождаме със Светлето из мола и както се разхождаме, изведнъж скача пред нас някаква жена и казва: здравейте, айде ви заведа на почивка. Викам: ми добре, айде заведи ни. Бях така в настроение, бях на кеф. Викам: къде ще ни водиш на почивка? Тя вика: заповядайте. И аз сядам там на някакво столче с това. Ето тук, хайде на Малдивите да ви водя, хайде да ви водя на Сейшелските острови. майгара. Оп, тук сме наляво. И сядаме, а то беше 27-28 декември. Викам: Светле, тъмън, ние се чудихме къде да бъдем на Нова година. Дай да се пуснем някъде. Так му бях продал старата кола, хора. Старата кола, Passat, B6, любимата ми кола. Наистина любимата ми кола. След Peugeot 307 отгоре с панорамата, Passat-ката е най-яко, защото може да стане на колатка. Това е когато може да си спиш в колата, е колатка. Нали, като Passat плюс палатка става Passat-ка, колатка, сета. И ние казваме: ама не искаме сега да пътуваме за Нова година. Тя вика: за Нова година много трудно, няма как да стане тази работа. И аз си казвам: добре, лошо се вара в лошо. И какво се случва после? Викам: добре, къде мога ни заведеш? Искате ли да ви изпратя един имейл с повече информация? Викам: да, изпрати ми един имейл с повече информация. И бях така в много добро настроение. Викам: Светле, айде да видим къде ще ни водят. И отиваме да пушим по едно наргиленце, сядаме на наргиленцето и Светлето почва да разглежда опциите и ни изпада, хора, опцията за Египет. 10 дена в Египет на круизен кораб по река Нил. Преминаваме през абсолютно всички местенца в храмовете в Египет, през Кайро, Хургада, техния курорт, много хубаво. Ще извинявай, че те прекъсвам, но затвори си джама, че докъпме. Извинявам се. Имаме и по принцип и тук в колата климатик, тя е модерна. И се качваме, нали, вече взимаме решение, че ще ходим в Египет. На 29 декември с чартърен полет летиме до Египет. Кацаме в Хургада 2-3 дни, 10 дни. Оказа се, аз бях много против такъв тип екскурзии. Сега да ме водят някъде, някакви хора, непознати. Бях много скептичен към всички тези почивки, просто защото обичам като ходя някъде на почивка всичко да си организирам сам да си организирам, никой да не ме юрка, къде да ходя, какво да гледам, колко време да прекарвам. Оказа се, че толкова време съм грешил, защото се оказа една от най-яките екскурзии ever. Това да има кой да ти обясни всеки един камък, всяко едно нещо, каква му е идеята, каква му е философията, какво се случва, се оказа много ценно. Имахме гид от самия египтянин, не си спомням как се казваше този пич, но се оказа много готин и е учил археология, египетска археология в самия Египет. Имахме си преводач, разбира се, и той ни разказа абсолютно всички неща. Да, там се запознавам с мега готини хора. Оказва се, че на такива екскурзии ходят много яки хора. И там се запознавам с Светослава. А Светослава е директор на една от големите фирми тук в България за брокерска агенция, брокери, имотна компания. И се заприказахме с нея: доктор Ви това, доктор Ви това, цака, вика: доктор Ви, айде, вика, кога ще ти намериме къща? Но викам: айде бе, аз съм готов, от кога чакам да те срещна, както се казва. Викам: ми намери ми къща. Вика: ми добре, айде, ще намеря къща. Супер!
нямах дълбоката интенция, че точно сега се нуждая от къща, но не бях започнал да търся, но приех цялото това нещо като покана да стартирам този процес за къщите. И какво се случи после? Оп, това ме засича леко. Това, което се случва после е, че си казвам, защо пък не? Прибираме се в България, 6 месеца нищо не се случва. И изведнъж пак в мола се засичаме с Светослава и тя ми казва, здрасти доктор Ви, как си беше с дъщеря си? Викам, добре съм, какво става при вас, как сте? Цъка и от дума на дума се стигна пак до тази къща. Викам, доктор Ви, дай ти намерим една къща. Викам, айде, аз съм готов, чакам те. Викам, чудесно. И какво се случва? Уреждаме си вече една среща в техния офис, много готин офис, че влизаме там, сядаме, почваме да си говориме. Интервю със Светлето съм аз. Сега, доктор Ви, кажи каква къща си търсиш. И аз си казвам, ами, Светослава, викам, от едната страна искам да има уникална гледка. От другата страна, викам, искам да има равен двор. От третата страна искам да има гора, а от четвъртата страна на къщата е езеро. И тя ме вика, ти по принцип това е идеалната къща, която търсиш. Аз казвам, нали ме питаш каква къща искам? Тя викам, супер, по принцип доста ни се стесни избора, да знаеш, не знам влизал ли си в сайтовете да видиш по какъв начин се случват нещата. Викам, не съм влизал. Добре, вика, какъв ти е бюджета? Викам, бюджета ми е около 300 000 евро. И тя почна да се хили, вика, доктор Ви, я първо влез да разгледаш как стоят нещата с имотите и тогава, вика, хареси си, вика, 3-4 от тия наличните, нали? И да отидем на няколко огледа. Викам, добре. И като влезнах верно в сайтовете за имоти, малко ми стана лошо, защото аз си търсех къща с голям двор, обаче се оказва, че всички къщи, човек, имат по 700-800 квадрата двор. В Банкя живеехме на 2 декара и ми беше супер. И гледам, 700-800 квадрата, 900 квадрата, няма такива къщи с голям двор, всичките са с такива дворове. За мен е малък, за много хора може да не е, но просто това е моето желание. И викам, давай, стеснявам филтрите да ми показва имоти над декар. И човек, в цяла София област имаше само една страница и половина, т.е. към 2 страници с имоти, които имат такъв двор. Викам, край. Буквално представете си 15-20 имота, които отговарят на тия критерии. От едната страна е много добре, защото много бързо ти се стеснява кръга, от друга страна обаче нямаш много голям избор. И започнахме да ходиме на огледи. Истината е, че направихме 2 или 3 огледа. Още една къща видяхме, една супер завършена къща в Драгичево, беше много готина за половин милион, 520 000 евро. Между другото, все още се продава тази другата къща. Много готина, много хубава, завършена. А за 480 се продава в момента. Преди 2 дни ми изпадна пак обявата. И няма къща и няма. Отидам на един оглед във Волуя, гледам някаква къща тип пансион на 3 етажа с супер много стаи. Обаче дворчето 900 квадрата. Хубаво завършено. И стъпка по стъпка, втори оглед, трети оглед, четвърти оглед, докато накрая не видях обява за нашата къща. Супер едно такова мижава обява. Буквално снимка от космоса направена. Нищо не се вижда на самата обява. Обаче двора пише 4096 квадрата. Викам, край. Тук си е сериозна работа. Звъна на човека. Здравейте. Какво става с този имот? Пратете ми малко снимки. Той ми праща снимки на двора и на къщата. Ама пак така мъглява. И той вика, според мен най-добрият вариант е да я видите на живо. И аз викам, що па да не дойде да я видя на живо. И това, което се случва, хора, е в момента, в който тръгваме и започваме да минаваме покрай тази голяма ограда. И
виждам този каменен зид. Нещо в мене се преобърна и към, чакай бе, това истинско ли е? Това реално ли е? Какъв е този замък? И караме, поне 50-100 метра караме. Без преувеличение. И изведнъж стигаме до там и влизам и виждам огромен двор и имението. Викам, това каква е тази къща, какво се случва? И това ме придърпа настрани и ми разказва тази история, която ви разказах в първия епизод. Вика, тук имаш 300 000 за къщата, 300 000 за ремонт и 300 000 вика за обзавеждане. Викам, да си, как ще се справя с толкова много пари? Но, какво се случва? Казвам си, аз ще се справи по-ефтино. Викам, обзавеждането може и да не е за 300 000. Аз мога да си направя една или две стаи да започна да живея, докато стъпка по стъпка се нанеса, нали? Това ми беше логиката. Ремонт със сигурност ще трябва да има. И викам, добре. Разходихме се с Светлето, трябва да направим един епизод, в който показваме как изглеждаше къщата в момента, в който влезнахме. Имаше сигурно 24 помещения, лудница, викам си, мале, това е много яко. Равен двор, голям. И в момента хора, в който се качвам на терасата на втория етаж и поглеждам от нея, виждам отпред огромна красива клетка, отзад гора, от третото място равен двор. Викам, къде е езерото, мамо стара? Къде е езерото? Естествено, че езеро няма, но пък имаме мочурище много близо до нас, което да кажем, че се брои за езеро, но езеро винаги може да си изкопаеш. Гора трудно може да си направиш. И така, в крайна сметка, стъпка по стъпка, цялото приключение от Египет. Стартирах процеса август миналата година. Отнеми 4 месеца документална разправия. Ходих на 3-4 места за ипотечен кредит, да видя къде ще ми отпуснат, къде няма да ми отпуснат, какви условия ми дават, как се случват нещата. За първи път ми беше, не се бях занимавал с такива неща до сега. Но имах много добра финансова консултантка, много съм доволен от нея, така че Руми, ако гледаш, много ти благодаря за подкрепата. И с нея, и с целия екип на Светослава наистина успяхме да направим мечтаната къща. От август, септември и октомври се оправяха документите. Трябваше да се доизнамерят някакви други документи, някакви други неща. И октомври месец, миналата година, 2025, стартирахме процеса по ремонта. Така че това е историята. Историята за това как всъщност реших и каква е поуката, защо разказвам тази история. Понякога нещата ти, когато ти се случват в живота, се случват от само себе си сякаш. Въобще не съм се напъвал, въобще не съм търсил 150 пъти, не съм оглеждал, не съм се тързал, не съм се тревожил. Тогава, когато нещата са твоите, тогава, когато нещата ти идват от сърце и сякаш съдбата ти ги поднася на тепсия, значи си в правия път. А понякога, когато трябва да направиш 250 неща и се натискаш и се мъчиш да стане и то не става, значи не е времето сега. Трябва човек да бъде, според мен, аз искам да бъда търпелив, искам да бъда последователен и най-вече да усещам ритъма на живота си. Кога какво трябва да направя, кога трябва да забързам, кога трябва да забавя, кога трябва да се опитам да бъда настоятелен и напорист и кога трябва да бъда в покой, изчакващ правилния момент. Но тъй като много хора съм забелязал, за съжаление, че са достатъчно нетърпеливи, не изчакват правилния момент и не тяхното нещо идва. Идват други неща, които не са техники. Така че да се движим по течението на живота, по течението на реката на нашия живот е много добре и с пълно доверие съм убеден, че всичко, което ни се случва, е като един огромен подарък. Всичко това имение не съм си представял, хора, наистина, че ще е толкова яко, по-смело от най-смелите ми мечти. Не съм го търсил на 100%, не съм го търсил с сила и с натиск, но имах намерение, че искам, забележи думите, че искам когато е време, когато ми се даде, да
имам това намерение, да имам това, да ми се даде моята къща. И тя ми се даде. Така че следвайте пътя на своето сърце, слушайте го внимателно, защото то ви казва къде, кога и какво трябва да направите. Не, както казва Тони Робинс, if you're in your head, you're dead. Така че това е. А сега да взимаме картач. Нека да видим сега къде са и картачите. Може би ето това тук са картачите, които можем да си наберем. Това са ударни бормашини, на нас не трябва картач. Извинявайте, къде има картачи? Тези оттам или тук? Пред вас точно долу на таблата. Тези? Това Аха. Това са картачи. И мен ми трябва малко по... Да, ето такова май ми трябва перфоратор. Последно? С такъв тип ли е? С SDS. Да, точно. Да, те всички перфоратори са с SDS. Вече от картачите има и с SDS Max, нали, доста по-дебела бордия. Те ли са SDS Max? Не всички, само някои. Не ми трябва малко по-лекичен такъв. Еми, значи перфоратор като вариант, тези са си тежки. Нали? Да, аз май имаме такъв и съм много доволен. На този ли или е този, не съм сигурен. И това, така си се маха, нали? Как ти издърпаш? Да, точно е така ми трябва. Добре. А разликата, примерно, между този перфоратор и другите каква е? Ами като цяло, Като марка. основно марката, нали, вече има и различни мощности. Сега, примерно, това е 620 като Да. мощност. Това е 800, това А е той е по-силно. по-мощен. Да, А той е 1050. да, този е още по-мощен. Абе, май като същия, който аз ползвам. Понеже сега реставрираме едно имение и трябва да обрушиме стените с мазилката. И търсиме правилния перфоратор. Ама аз поне съм ползвал такъв, той е на достъпна Щом сте цена. ползвали, да. И щом се търси, нали, съответно нещо бюджетно и леко най-вече. Дори Така ли? отбор на всичко. Добре, ние так му купуваме и си тръгваме. Еми добре, дай ми един такъв. Добре. Добре, на райдер ми дай. Райдер, добре. Мога ли да го оставя тук при вас и да си взема и друго нещо? Извинявай. По-добре бензинова май. Бензинова? Ми май бензинова по-добре, да. Това е 1500, двата тия са по 1400. Скибе, това шапка. What? Пластмасово. Пластмасова шапка. Добър ден, здравейте. Здрасти. Да попитаме някой за косачките. Тук колегите на с червената листа. Те ще ви Аха. съдействат, да. Добре, супер. За какво снимате, ако мога да попитам? Снимаме за един YouTube канал. Кой за YouTube реставриране на изоставено имение. Добре, но... Искате да ви направим реклама ли? Не, реклама не ни правите, ама... колегата е профил да не снимате, ако може по-така по-тайно да снимате. Добре, няма Да не е проблем. чак толкова много да Видели ли се сте ни гледали? Не сме ви гледали, просто аз се гледах на камерите. Аха, добре, добре. И в момента аз обедам и затова трябва да ми я да се вържи. Добре. Така че по-тайно снимате, да не се показва толкова много и да не гледат менеджерите. Добре, окей. Тайничко ще пробваме. Да. Ще го гледаме. Ще излезне. Абонирайте се направо за канала. Как се казва? Дай намери го ти, аз ще намеря с нас. Взехме си бате косачка. Ма да не ни хванат сега тук. Не може да снимаме. Хора, взехме това, което ни трябваше. Сега отиваме да го свършим като работа. Иначе е готино BMW-то, нали? Доста добре. Или какво става? Так? Ево BMW-то. Взехме всичко, което ни трябва. Даже май повече, отколкото трябва, ама... Важно сме живи и здрави. Пари си изкарват. Дай тази пръчка. Да. И това ти именето. Да. Много красиво. И зад него гора. Басина.
Колко малко беше. Току-що първият ни спонсор, хора, много се радвам. Това е Валю, изключително голям пич, вижте какво ми е писал. YouTube ни препоръча вашия канал и виждайки, че имате в ръцете си необработен диамант, си позволявам да ви пиша с идеята да съм полезен с някой съвет от моята практика. Много ти благодаря, Валю, голям пич си. Не си търся работа, имам достатъчно. Аз лично не бих рязал масивната ограда, при условие, че има друг вход. Да, ама не мога да го ползвам. То всъщност няма друг вход. Все пак, ако решите да го правите, ползвайте услугите на добър инженер, не архитект. А Валю се занимава от 17 години в сферата на биостроителството. Не ползват цимент, гипс, гипсокартон, силикон и полиуретан. Преди всичко в историческите центрове на градове и села в Италия и Тичино. Гледайте какви хора! Много се кефя на такива хора, които са точно на моя... Не го качвай това. Аз и в предишния епизод се оригнах без да искам. Така че много се кефе, че има такива хора като Валю, които ми пишат. Първо, че се чувствам подкрепен. Второ, че това показва, че наистина съм на прав път, защото много често се чудят дали не допуснах огромна грешка с това имение хора. Дали ще ми стигнат въобще инвестициите, как ще се справя за напред, защото то е ясно, че парите няма да стигнат. И когато видя някакви хора, че се кефят на нещата, които правя и така активно оказват подкрепа, дали като спонсори, дали като съвети и мнения, мненията са доста ценни също. Се чувствам много обнадежден, че съм на прав път. Така че, Валю, благодаря ти, човек, че си ми писал, ще ти отговоря и по този начин в видео. И ево, Валентин Василев, голям пич. Да, там има и зад... Три трегера. Тук и тук. Ама тук си имал трегер. Да. А то реално тук е налято. Не знам. Това е налято. Той е налято в последствие, според мен. Да бе, тук е централната колона. А т.е. къщата тук има трегер. И тук има трегер. Нали това е цимент? Циментия, не мога да го... И там още един точно долу, където сме наливали ние, нали така? Да. А това, според тебе, то се вижда докъде е новия цимент, нали? Да. А това вдясно не си е трегер. Или е залято с предито. Той работа, ще го пускаш и на работа, или? Бачка яко. ХД 38. 38. Двата еднакви са, нали? Да. Къде? Ние няма... Добре. Това да не види, това да е така. Не знам. Да го подкарам от някъде. Кадрите, бе. Модел работи малко по-скапано, бе. По-скапано работи. Не ми хареса. Не кърти постоянно, ами запецва. Едно не мога да захапя като хората, нещо такова. Няколко стотин изкъртвания по-късно. Ама ако искаш тия тухли направо ги изхвърли, те са много скапани. Чули го тайна? Я пите, ела да види как се мятат тук. Така, това, което направихме, готини хора, сега ето тук това ръбче, виждате, беше ето тук някъде, цялото е така.
Много изкъртихме, за да може от двете страни на металната конструкция, от тук и от тук, да бъде еднакъв прохода. Тук мисля да е както една арка, да е много красиво. Прохода от хола към трапезарията. Много лесно се къртат, тия тухли са малко стари и бързо върви. Двата прохода трябва да са по 110 см, но може би ще станат по 115 някъде. Ето тук, ако погледнем, буквално трябва да го занулим. Ето от тук. Виждате как върви стената. Трябва да се занули. Обаче като се занули, това разстояние става около 115-120, което означава, че още 5 см от тук ще трябва да резнем, за да може така от двете страни, както виждате, да бъде абсолютно еднакво. И така ще имаме много голямо общо помещение. Тук е към 15-20 квадрата, оттатък е 56, това си стана направо като цел апартамент. И тук етажа е готов за ток и вода вече. И за светлата, я снимай. Това е хубаво. Ето светлето. Е, как маха. Добре, светлето. Така че сега това, което ни предстои да изпълним всичките тия тухли. Тук са повече скапани тухли, може да е това. Подбор на тухли правим сега. Другите са скапани. Добре. Това си е бати тренировката. Силно съм изгорил 1900 калории. Ще е хубаво, ако оцелват. Ей хора, след този дълъг работен ден, искам да ви покажа какво свършихме като работа. Първо, в Менскейва, това пространство ще бъде моя хоби рум. Тук или ще отглеждам риби, или ще си играя с легото, или ще гледаме филми. Примерно представям си един голям диван, примерно някакъв телевизор, супер озвучаване, или пък ще бъде нещо като офис, библиотека, I don't know. Просто е готино пространство, може да бъде и винарна. Вижте колко яко стана, когато обрушихме стената. Отдолу се показа каменна зидария. Тази каменна зидария искам да я запазя, защото е прекрасно, много е красиво и хубаво. Представям си е така от единия край да има бетон, ето тук също има бетон, но вижте колко яко става. Следващата стъпка е внимателно да се изчисти хубаво и вероятно да се лакира. Според вас добра идея ли е да го запазя по този начин? Тези стени примерно ще си ги боядисам, въпреки че тази стена е също много готина, тухлите много добре се виждат. Така че това е първото нещо, което свършихме, успяхме да изчистиме. Второто, ето тази стена също вече е изчистена. Има супер много стени в имението, които трябва да се изчистят, но стъпка по стъпка ги минаваме всички. Тази стена, ето тук е централната колона, виждате вече как е налят бетона, хубаво е станало мега здраво. Така че тази стена ще си я загладя, тук ще има врата. Така че другото нещо, което свършихме е тук отдолу. Абсолютно изцяло изчистих вече тази цялата стена е готова за мазилка. Тази стена е готова за мазилка, тук отгоре тази стена и тази малка стеничка. Всички тия неща ги изчистихме в момента и са готови за ток и за вода. Тук имаше една тръба, basically, махнахме и нея. Така че това е първото нещо, което свършихме на този етаж. Хайде сега да се качим горе. И така, вече сме на първия етаж, да ви покажа и тук каква работа свършихме. Както ви казах, ето тази стена цялата беше пълна с мазилка. Обручихме изцяло. Това не сме го пипали, защото е нова замазка. Така или иначе тя е доста здрава и си върши работата перфектно. Така че тази замазка ще остане. Обаче останалата част ще си се замаже както трябва. Така че
абсолютно изчистено, оправено, готово. Другите неща, които свършихме тук са, ето това ъгълче го изчистих. Цялото догоре беше в мазилка и не знам дали си спомняте, ето тук имаше около 20 см ъгълче. Изкъртихме цялото ъгълче тук, за да може, вижте колко хубаво да си вземе ъгъла самата стена и това си се получи много добре. Така че тук това разстояние трябва да бъде равно на това разстояние. Я да го измерим. Така че това е работата, която свършихме. Изчистих още малко тук на етажа и горе-долу толкова за около 6 часа работа днеска. Доста работа свършихме, но стъпка по стъпка се доближаваме до готиния резултат. Хора, много често след като приключа с къртенето, с работата по имението, си отделяме примерно, не знам, 30-40 минути, 1 час. Е така просто да се разходи из това пространство и си представям колко ще е яко, когато стане. След това се връщам пак в реалността и виждам какво е положението, но всъщност съм много щастлив, защото ако дори се подобрява имението всяка седмица с 1%, това е чудесно, защото има прогрес, има движение. И тогава, когато има движение, нещата се получават. Когато седим на едно и също място и не се получават нещата, тогава човек започва да се притеснява. Така че дори и малък прогрес да има, важното е, че той се случва. Трябва да му отделим пълното внимание на този момент. Това го прочетох в една книга. Книгата се казва "Атомни навици" и там точно това се говори, че ако искаш да изградиш един полезен навик, просто се подобряй с 1% всеки ден. Когато имаш възможност, гласувай за идентичността, която искаш да създадеш у себе си. И аз избирам в момента да развивам идентичност на човек, който се кефи на това, което прави, буквално работник и работи тук върху имението си и го създава заедно с помощта на всички ваши коментари, които са ми изключително полезни, доста са надъхващи и с помощта на вдъхновението, което имам, за да го превърна в якото място. Така че не се отказвайте, колкото и да ви е трудно, дори всичко да е на мазилка, всичко да е на такъв етап. Важното е не да виждате колко много още остава, защото така ще се потиснете, а напротив, да виждате колко сте напреднали. Защото когато виждате, когато виждате колко сте напреднали, когато виждате колко сте напреднали, тогава се вдъхновявате. Когато се свързваш с резултатите, с нещата, които вече си постигнал. Оттам ти идва силата и вдъхновението. Така че за напред не можем да видим, но като се обърнем назад и видим колко много работа е свършена, тогава си кажеш: супер, движим се с добро темпо, случват се нещата. Така и в живота. Това имение е голям учител за мен, защото ми показва това, което ви казах и в миналия епизод. Да бъда търпелив и най-вече последователен. И за да могат да издържат чисто психически на цялото това нещо, да развият това умение. Да бъда физически, психически и умствено и духовно издържлив. А как се случва това? Като имаш правилните вярвания и правилната ментална нагласа. Така че, хора, от сърце ви благодаря, че сте заедно с мен и не съм сам в цялото това приключение и ще се радвам да продължим заедно и като се направи имението, стъпка по стъпка, да ви разведа, като вече е готово.